Наш гост в нашето предаванията е нашия събеседник, господин Самуил Янков, който ще ни разкаже за бъдещето си във футбола и на кой отбор симпатизира. Господин Янков, здравейте! Кой е любимият ви отбор? Така? Берое. На кой играч симпатизирате от отбора? Там на Кайото. На Давид Кая, добре. Каква е мечтата? Искате ли да станете футболист? Да. В кой отбор искате да играете? Берое. На какъв пост се чувствате най-удобно сега, като играете? Най-добре съм и се чувствам добре, като опитвам този спорт, футбол. Има ли шансове Берое да спечели купата на България? Да. Какво мислите за Милена Янкова? Тя е нормална жена. Тя говори нормално. Помага ми за задачите и някои не разбират неща за футбола. А за Тихомир Янков? Той е нормален човек и знае всичко за футбол. Гледа много премиери на мачове. Благодаря ви. Кажете нещо за последна дума. И нашия отбор винаги да спечели нашата българска купа. И кажете сега за финално. Само Берое. Сам Берое.